Ти будь. Мамо, къде ще чуваш с тази лампа? На парка. На парка? Да. И какво ще правиш на парка с лампата, мамо? Тя тук. Ще останеш тук? Да. Добре. Тук е ти. Не те пипай там. Къх. Пари. Уе, батю, как? Си така, как да? Топдув, да. Пари, мам. Ей. Ето кое свеща. Браво! Браво на Мипко. Това на къщата. Ще падне къщата. Вълкър ли ще духне къщата, мамо? Дълкър. И ще бягаш от вълкър, мамо? Да. Я покажи как духа вълка къщичката на трите прасента. Как духа? Тук. И тя падна ли къщата, мамо? Тук в пана. И пан на тавана, сигурно, нали? Какво? Дай пек. Чукни. Браво. Блак. Гигимук. Какво? Гигимук. Какво е това мук? Мук. Мокро. Мокро ли? Намокрило се.